Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Garry's Mod Pedobier и в момента играем на някаква карта, която не аз знам, за първи път играя на нея. Виждате има басейнче, което не знам ако падна в него дали ще умра, но трябва да имам, картата е доста голяма, има лабиринти, както виждате има туалети навсякъде. Има някаква детенци, което говори постоянно, млъкни ме брат, млъкни, не моля те мютна така. Отиваме на водната парзалка, защото искам да се парзалям, така. Пелото ще бъде освободено, опа, точно сега, то се освободи. Така, айде на водната парзалка. Апа, тук се чу на умряло. 171 точки имам, трябва да имам за пелото. Оп, оп. Какво стара, ако се пусна? Я? То не се парзарам. Парзарам се същност. И ако се засираше... Оооо, да! Падна обратно, не мога! Мале, перото ако... Перото ако ни чака тук, ще ни убие. Брат, как ги правиш, ще има гиве. Я, научи ме и мен. Опа! Опа! Ох, това ще се баси ерора на главата. Това ако бях педото аз... Ето го! Педи, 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 педи! Ела тука, педи! Ела, бе! О, брат, моля те ми от тебе, я! Дън, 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 дън. Ооо! Мютнах всички! Аз съм господ. Ох, чайте, тия тук не ги видях. Готово. Вече са всички! Перото ни афака... О, раздвижи се, как сказа той? Венокс, окей, брат. Така. На аквапарк с педобеяра, колко яко. Но някой мря. Искам аз да съм педото обаче. О, о. Тук е опасно обаче. Абе, какво стана ако падна в басейнчето? А, мога да плувам. О, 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 ес. Това си чиста аквапарк. Ай, то брат, къде си качил горе на лампата, бе? Абе. Перото, какво прави там, я? Чакайте. О, тук има друга парза, ако искам да се повозя. Ааа, не ми достигна. Джъмп, добре. Я да ми сега откъде да се таковаме. Тук притом трябва да е за две педота. Това според мен е... What the fuck? А, тук не може да се скрие добре. Какво хвърляш тук? А, буренца. Браво, брат. Педото е тука. Продължаваме спускането. А, тук мога да си излезе. А-оу, а-оу. Добре, качих се. Така. Чакайте са, не го знам къде отиде това. Ох, ама че съм ретард. Опа! Чакайте да не ме причака педото. Защото аз така се хвърлям, пък... Да, тия са се качили горе. Моля, взема бурето. Не, не мога да го взема. А, котенце се разхожда. Брат, искам при теб, сега ще дойдам. Имаш една минута, педи, ой, той засили някой, браво, педо. Така, как се качи там горе? Ау, тук май. Я. Ей, хлъзнах се! Ай, как паднах. Фак. Когато си некадърен паркурист. А, тук умрял догенце. Не, педо. Защо? Как се казваше ти? Фак, брат, забравих името. Фак, покемон, фак ит. Просто забравих как се казва. Какво да се правим? Педо! Педо! Движи се, брат! Перото остане инвалид. Абе, това мога да го пусна. Не. Е, това педо не играе. Той е някакъв ретард. Гейт, хората се правят бавки с него. Уиху! Брат, ако го доготвеш, умираш! Ма, само ако се обърне... Половината ще изпищат. Той сега се прави на фъка. И ще се раздвижи или... Уа, той го прескочи! Аз и казах, прегази ги! Ооо, да! Ох, лата. Перото ги прегази точно на края. Добре, надявам се аз да съм педо. Аз си съм педо. Кой е педо? Е, някой друг е педо, как казваш? Гоп. Добре, гоблин. Брат, имам 13 секунди да избягам. То дори е и тук да се скрие, той няма да му открие. Той ще тръгне естествено на тия по-големите места да търси.
Тъй че, където и да отида в момента, няма да мога да ме докопа, освен ако не създаде АФК. Така. Ето го, опа, АФК-тата са там. Ааа, ще се гони го. Не мога да го хване. Браво, брат. Получа... Опа. Хвана го. Опа, айде, давай, опа, трипъл. Е, това са easy coins. Ой, то педот има много голям пинг, бе. Моя пинг колко е? 58, той му не е златен пинг, ама... Ама то... Защо така се... Не! Run, bitch! Run! Fuck it! И така продължаваме с следващата карта на Педобер, която е някаква си доус. Както виждате имам доста ерорчета, така че... тук по-добре да не влизам. Абе, дайте да влезем в тази дупка. Така. Вентилационна система. Слетя! Вау, добре. Качихме се на втория етаж. Тук проблема е, че мога да умра от гравитацията. Което е кофти. Добре. Брат, така няма ли да умреш? Парашут и нещо няма ли тука, бе? What the fuck? Добре, ще вървим по... Ей, това. Ой, тия кокошчици как скачат. Така... Колко мъжко. Чайца, защо вие бягате от там, аз бягам от тук? Педото къде е? Педи! Къде си, брат? Това е... Да, Шрек. Иначе, котарака в чизми. Там имаме Немо. Няма та рибка, която не мога да говори. Мъзикам се. Тук има понита. Да, то... Чисто розова стая. Плюс и тия ерори. Рерори, щях да кажа. Това ми напомня на CS1 и 6 имаше една така карта с стаичка с хладилник. Забравих как се казваше. Чайте перото да не ми изскочи някъде. Добре, аз сега ако реша да слязна някъде, какво стане? Ще умра ли? Педото изобщо играе ли? Ето го! Аз так не бях решил да скачам тук. Добре. 3, 2, 1. Бум! Искам да скоча тук. Бум! И след това да отида на моливите. Чай са. Как стане тази работа обаче? Така, тук. Там. И искам в кутията. Искам в кутията да стара молив. Лоха, ма така му мога хубаво да се глична тук, че направо почва да не мога да изля... Добре. Знаете ли какво? Ядаме какво има на леглото. Аз си разглеждам. Педото няма да му бие. Някаква розова възглавничка. Къщичка! Винаги съм искал да живея в такава малка къщичка, която е доллхаус. Така. Естествено, мъжка. Брат, къде си кри... What the fuck? Жив ли си, брат? Кажи, бе! Пенчо! Пенчо ма е умрял. Нямам идея. Така, скачам отново на леглото. Мистър Педо не го виждаме. Живите сме... Оф, доста сме. В шкафа какво има? О, в шкафа има тайен изход. И това е... Не го знам. Така... Добре, дайте да излезем от тук. О, то леглото има от тайна стайчка. О, това е скрито легло, брат. Така. Абе, тук има много трупове, бе. Това нещо не ми харесва. Дайте да... Ой! Ой, газ! Газ, брат! Пали двигателя! Ракетата и свита! О, не! Хванаме в гръб! Факън педо! Еми, пичове, за жал сме уби. И това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Бурчак с мен, ще си в следващия клип. Бай-бай!